Море Варна се представя следния състав. Първи номер Борис Монев. Втори номер Филип Стоянов. Трети номер Бисер Борисов. Четвърт номер Калуян Георгиев. Пети номер Габриел Бобович. Шести номер Павел Пелов. Седми номер Даниел Христов. Осми номер Антоний Георгиев. Девети номер Явор Ленакиев. Десети номер Георги Димитров. Единайсти номер Даниел Валев. Дванайсти номер Ивайло Салфаров. Тринайсти номер Даниел Тошев. Отборът на Черноморец Бургас се представя с сини шапки с един състав. Първи номер Александър Радни. Втори номер Янис Христов. Трети номер Боян Георгиев. Четвърти номер Георги Митев. Капитан на отбора. Пети номер Димитър Димитров. Шести номер Калуян Калочев. Седми номер Калин Озунов. Осми номер Константин Колев. Девети номер Атанас Волканов. Десети номер Виктор Иванов. Единайсти номер Атанас Димитров. Дванайсти номер Корай Хюсейн. Тринайсти номер Диан Матаров. Треньор на отбора Светлодар Владков. Седми на срещата Явор Нестеров, международна категория, и Венцислав Петров, републиканска категория. Делегат на среща Николай Смилев. Ай, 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 ай
Осми коридор, България! И резултат 1-0 завърши първата част. Давай! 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 Дав
Номер 11 от Черно море е отстранен за 20 секунди и тайм-аут за отбора на Черно море. Найден! Питай го, Найден! Не! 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 Не
Черно море, обсъден от някакъв наказателен удар.
Виктор. И резултатът се изравнява 3-3. Резултат 3-3 и завърши третата част. Трети номер от отбора на Черноморец е отстранен за 20 секунди и тайм-аут взет от отбора на Черноморец. Thank you.
Радиш от една минута на срещата. Ajde, stara je šivim govor.